Постното ястие днес е от манастирската кухня. Прас с ориз и маслини. В началото за това ястие трябва да накиснем ориза, като го измием много добре и го оставим за 30 минути в студена вода. Така той набъбва и се нуждае после от малко количество течност, за да стане. Загряваме олио и слагаме нарязан прас. Той започва да се задушава и така го оставям за 5-10 минути в собствения сос да омекне. Тогава прибавям ориз. И като сложа ориза, наливам вода, която е 2 пъти повече от самия ориз. Заедно с него добавям доматено пюре и оставям под капак да се задушава. След около 10-15 минути ориза ще набъбне, а през това време нарязвам целина. Ако няма, слагаме сушена, магданов също може да се прибави. Виждате, ориза вече е омекнал, набъбнал е, така че сега е ред да се сложат маслините. Аз избирам 2 вида. Така изчаквам още 5-10 минути, докато ориза поеме напълно от течността и е готов за трапезата. А ето и необходимите продукти.